Какво става, хора? Какво става? Днеска готвим една тема за лятото. Как идва и как се тръгва? Според мен това е най-ляк сезона. Поне през този сезон мога правим каквото си искаме. Какво мога да правим през лятото? Ако ви е прекалено скучно, няма какво правите по цял ден на вас. Отидете до баба ви, която тук ще е взела пенсия на 7 дата и вземете пари, за да отидете на плаж. Обаче, ако си отидете на море, трябва да потърсите баба ви, дядове, които не са разведени, за да ви обединят пари да отидете на море. Обаче трябва да намерите майка ви и баща ви, които да ви закарат с новото ви Audi Q7. Става една... Стаква. Кажи не. Оле, се докърш. Мога да ходите на Балкан, да ви гони някоя мечка, някоя лисица, да изядете някой заек. Друго какво мога правите? Ето какво мога правите. Да седите вас на хладно, да пеете, да спите или да ходите на лостове, да се набирате, както аз ще направя на сило. Вижте. Какво друго мога да правите през лято? Освен да ходите на почивки в Дубай, Турция, което е супер много. в Антарктида, нали лято е, да се разхода малко. Значи... Мога да карате колето с приятели. Да, ако нямате приятели, мога да карате сам колелото. Може, например, да тъпете във вас, да правите клипове като... Нас. Бонус на това видео сме добавили рап батъл. Правя видеа аз и тук пристигам за час. Днеска правим тема за лятото, което е бацебаното. Защото супер малка почивка, училището ни дава друга. Става супер тъпото. Това ми хареса. Аз съм Мариан. Обичам да пия един зелен ариан. Като тревата, защото е голям жълт банан. Аз съм той, дето влиза с вратата, чупите главата, удрям се стената, дето ти прави кошета, аз като падам. Утре няма да става като елегантен елея падам. Фараон бомбон ще дойде, аз ти казвам. Бум, аз съм той, дето иска само да те чупи днес. Майка ти ще влиза в час от утре, защото е като зелен. Без пес. Така, ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, ако искате да гледате още видеа с нас, се абонирайте, коментирайте дали... Долу, в описанието. Да. Долу в описанието ще има линкове към... Към горното описание. Към долното. Сега, че му бъркваш. Долу в описанието ще има линкове към моя фейсбук, той ако иска към неговия. Към неговия канал също има линк. Коментарите, кажете какви други неща могат да правят през лятото. И ай майна! Чао!